Най-малките футболни шампиони на Бургас се изправиха едни срещу други в турнир по плажен футбол. Мероприятието бе част от програмата под наслов Бургас и децата. Може още да са доста малки на дело, уменията да се забавляват с футболна топка в крака. Става въпрос за десетките малчугани, хвърлили всички сили да се харесат на своите фенове. Предизвикателството бе голямо, понеже за крехките футболни звездички това бе първо по-сериозно състезание на пясък в родният им град. Както виждате, децата се забавляват, това е най-важното. Не е важен резултата, така че всичко го правим за тях, за най-малките. Дай Боже, след време да се радваме на високи постижения. Но понеже предварително всички гарантираха, че победители победени няма да има, затова спестяваме резултатите. Видно бе обаче, че единият отбор бе с едни гърди по-напред.